Какво да направите, когато PHPMyAdmin започва да ви дава такива грешки и даже не може да си зареди нещата? Обнових версията на PHP и също свалих най-новата версия на PHPMyAdmin, но това не оправи тези грешки. Също писах на автора също, така че да ги оправя тези неща и за момента има едно решение и то е да се изключат част от самите грешки, по-скоро тези deprecated. Първият ми инстинкт беше да добавя този ред в config inc файла, който е в главната директория на PHPMyAdmin, обаче не стана и затова трябва да се добави в constant. То се намира в libraries constants и сега като разкоментирам този ред и дам презареждане, всичко си зарежда съвсем нормално. Ако имате нужда от безплатен сайт или магазин, елате в Go359.